Петър Кучев след успеха на Локомотив Пловдив, господин Кучев, честата победа и мнението за мача. Аз мисля, че това беше очевидно, че ние искахме повече тази победа. Бяхме, за разлика от предишния матч, бяхме много по-агресивни, опитахме се да стоим много по-близо до противника и като движение беше по-добре, но ако максимално честен трябва да бъда, няма да се заблудим. Аз лично се нервирам много от елементарни грешки на хора, които са показали, че могат много повече и много работа има. Но основното за мен беше разликата в агресията. Спрямо септември, хареса ли ви днес отбора? Това имах предвид, като казах разликата в агресията. Много работа имаме. По-добре беше, но имаме много работа. Ако изходим от... За да израства отбора, много, много работа има и в тактическо, и в физическо отношение. Ако изходим все пак и от спорт, тактическо естество, оставим на страна, има така агресия, която видимо показа отбора в днешната среща. И в спортно-техническо се вижда доста добър напредък. Да, ама аз мисля, че едното е следствие от другото. Само агресия или само борба или само тичане няма да може. За мен е футбол е компонент от всичките тия неща. Днеска по-добре бях. Може да виждаме по-често Бароя без типичен централен нападател? Според това с какъв кадър разполагаме е възможно. Плахо ли игра Бароя вкъщи? Моля? Плахо ли игра Бароя вкъщи? Плахо ли? Да. Не. Димитър Тонев, футболист на Бароя, ще бъде в по-такой, казаха след днешния матч, че водят преговори за преотстъпването му. Откъде го знаете? Не, след матча на по-такой се бъде. А, окей. Ми, не е тайна, че имаме нужда от нови футболисти. Хората, които са зад вас, правят всичко възможно. Не само той. Верно, че водим разговори и с други. Опитваме се там по определена схема да вземем, но истината е, че имаме нужда. Как може да стъпи Бароя върху този матч след негативният резултат и най-вече негативното представяне срещу септември и от този успех на толкова повече от база това, което предстои, защото има един период от още няколко седмици с поредни матчове преди първата пауза за националните отбори? Паузата ни е най-малки проблем и въобще не е цел пред нас. Ние трябва да се опитаме да израстваме със всеки матч и не да даваме пример с той или с ония матч, а просто да тренираме и всеки да влага малко повече усилия от себе си, а оттам нататък те ще дойдат и като отбор. Но аз само този път знам. Другите не искам да ги споменавам въобще. Че ако ги кажа пред вас, сигурно ще ме накажа пак за... Как беше? За... Неуважение, неуважение към футболната игра. А бихте ли коментирал това? Ще ме накажат пак. Добре, притеснява ли това, че основният гол носител в Бароя е Бобокар Кондара, защото не. Все пак може да има някаква зависимост? Не, още от миналата година ние знаехме, че той е много важен футболист, а пък той го е доказал доста време тук. И за мен беше правилен ход от страна на ръководството да задържи Тунгара и той мисля, че се влага максимално за отбора и е много важен. Но дали само Тунгара ще ни вкарва головете, той сам разбира се не ги прави тия голове, той трябва да получава още по-голяма помощ от всички, и той да дава повече. Има ли невъргличен пост, на който да кажете према да спешно? Няма, всичко си имаме, нямаме. Това е много.